Здравейте! В това видео ще направя нещо по-различно като плетиво. Ще изплета венец за глава. Няма да ми е за първи път, тъй като в детството ми ходех с майка и татко на градината, в която те си отглеждаха плодове и зеленчуци. На няколко минути път с кола беше от нашия град. Ходехме много често. И аз си играех на воля, берях си полски цветя, правех си венци от великденчета, слагах си от двойка черешки, обички на ушите. Това е декоративна ванилия, която купих преди може би около седмица, разхождайки се в един магазин всичко за градината, в който имаше страхотно богат избор на градински цветя, различни цветове, различни аромати. И минавайки покрай нея, така ме грабна аромата ти, че започнах да се въртя в първия момент. Не можех да разбера откъде идва този аромат, докато не видях етикет, на който пишеше ванилия. И тя беше в разцвета си тогава. Имаше много цветове, но сега започна да увяхва и така или иначе аз трябва да отрежа тези стъбла. Така че се надявам, като направя венец, той да изсъхне и да се съхранят тези цветове. Венецът от цветя като символика означава плодородие, раждане на нещо ново. Искрено се надявам след няколко дни да пораснат нови стебълца нагоре и да се види, че аз съм добър градинар и мога добре да се грижа за растенията. Много ще ми бъде интересно да наблюдавам след това развитието на както на венеца, така и на какво се случва с растението в тази саксия след премахването на тези стъбла. Ето тук има едно младичко листенце. Мисля, че съм закъсняла с отрязването на тези стъбла, защото виждам, че съвсем са изсъхнали. Това е ластик и ще мина по цялата дължина на венеца.
тук венеца. Сега аз няма да го слагам на главата си, а ще си го закача на прозореца или на стената. Да изсъхне. Надявам се да се запазят цветовете и листенцата. Вижте колко е нежничък и красив. Може би от тази страна има повече цветя.